най-голямата тегова за България, най-голямата драма истински, модерният кръвен данък на България все още са нашите деца. Защото ги даваме на Запад. Защото всички ги пращаме на Запад. При мен проблем е такъв актуален, защото моята щерка е на 14 години. Да. И още сега почва да я питат в училището, аджиба, къде ще ходиш след 4 години. Аз никъде няма да изпращам моето дете, разбери. Тук ще останеш. Да. Аз ти заклевам, че докато тя стане на 18 години, само да разбера какво иска да учи, моето дете няма да трябва като бежанец да тръгне от собствена си държава. Добре, че холандеца да ви го каже. Ако не се размърдете, не почнете да мислите да предлагате, да изговаряте и да правите, наистина тук ще дойде друго племе.